Група конкурент ще изпълни песента «Можеш ли?». Както обикновено, музика, аранжимент, текст и изпълнение. Група конкурент. С кого се конкурира група конкурент? Най-вече със себе си, бих казал. А какво искате да постигнете тук на Златния Орфей? Бих искаме да зарадваме най-вече публиката. Можеш ли? Група конкурент. Thank you.
Песента Сън е по музика.